Здравейте и добре дошли в 38-то издание на Рали България по GTV. Шести кръг от Европейския шампионат и трети кръг от надпреварата в родното ни рали първенство. По традиция състезанието стартира в курортът Боровец, където се събират десетки хиляди фенове за началото на най-голямото ни състезание и първата отсечка, знаете, в петък вечерта по алеите на курорта. Традиционното официално начало на надпреварата пред хотел Рила и закрития парк на поляната зад пилотите. 49 екипажа стартираха в 38-то издание на най-голямото ни състезание с номер 1 водач в Европейския шампионат и лидер в българския рали шампионат Димитър Илиев. Имаше проблеми в първата отсечка. Митко Илиев удари бордюр, това се отрази на времето му, почти 3 секунди изостана той от най-бързия в тази отсечка с дължина само 2950 метра, много хлъзгав асфалт, все още с незакрети гуми. Пилотите определено имаха проблеми с сцеплението. А най-бързо в този етап двукратен европейски шампион за 2002 и 2005 година Ренато Travaglio, един от италианските фаворити за старта на 38-то издание на Рали България. Първо време за италианеца само на 0,2 от секундата пред пилота на ОМВ Рали Тим Ясен Попов. Много атрактивно каране от всички силни пилоти в челото на класирането. Тук е място да кажа още в самото начало, че селекцията на пилоти, която се появи на старта на ралито, е изключително силна. От години насам не е имало толкова силно издание на Рали България. Добре познатия на българските фенове от предишните си участия в Рали България поляк Михал Соловов, втори в европейския шампионат след 5 ралита преди старта на Боровец, а веднага след него със стартов номер 4 Вулкана Шък, също от много години се състезава по българските отсечки. Турчинът, победител в рали Сливен през 1997 година, казвал съм ви преди, първият пилот, който стартира с автомобил версия ВРЦ по българските отсечки. Вулкана Шък също е един от претендентите за победата и един от плеядата пилоти, които стартират с автомобили версия Супер 2000. Още един европейски шампион, макар и бивш за 2004 година първенецът Симон Жан Жозеф, 2 втори места за французинът в нашото рали през 2004-2005 година с Рено Клио, сега с програма на Citroen в европейския шампионат и в шампионата Интерконтинентал Рали Челендж. Определено един от най-сериозните претенденти за място на подиума беше французина. След него на старта Корадо Фонтана, може би един от най-силните частни пилоти в европейския шампионат тази година, също много силен участник и в Интерконтинентал Рали Челендж, направи катастрофа в Белгия Корадо, но Грифоне подготви колата му за старта в България. Европейски вице-шампион за 2006 година Крум Дончев. Трето състезание е за него в нашия шампионат с новия автомобил Mitsubishi Lancer Evo 9, все по-уверен с новата кола Крум. Това се видя и в първите отсечки на Рали България. Победителят от Рали Хърватска Юрай Себали, също много силен, с нов двигател, с ново турбо, с много добре подготвен автомобил, стартира хърватинът у нас. Очакваше го обаче неприятна изненада в съботните отсечки, тъй като много бързо разбра той, че българските пилоти са много силни съперници и разликите между неговите времена и техните бяха доста сериозни. Един от най-атрактивните пилоти в европейския шампионат също стартира от нас Томаш Чопик, смени в последния момент автомобила си Чопик, отказа се от Volkswagen Polo Super 2000, заложена един от достъпните автомобили на пазара Fiat Grande Punto Super 2000. Също много бърз, също с не особено добри познания за нашите отсечки Чопик, както и Фонтана, въпреки че това бе втори старт за него. Ето го Ясен Попов. Още от първата отсечка Ясен демонстрира познатата форма, в която бяха свикнали да го гледат феновете по българските отсечки до края на 2005 и преди това. Никакви технически проблеми с колата, макар и все още да не е в оптималната си форма. След него Радослав Козлеков, шампион на България за 1999 година, обясни Ради преди началото на състезанието, че на практика националният шампионат за него започва от начало, първото голямо състезание Рали България след Трианови врата и Шумен, така че всяко класиране в челото трябваше да бъде прието като успех за Козлеков. Георги Янакиев, втори старт за него с Citroen C2 Super 1600, доста по-доволен вече от настройките на автомобила, по-добри времена за Янакиев и в съботните отсечки, макар че участието в Рали България не продължи дълго заради проблеми в хидравликата и след това отпадане в събота сутринта. Водачът в клас А6 нашия шампионат Румен Дунев, 2 победи от 2 старта за него до момента и амбиции за челно класиране в генералното
подреждане на Рали България. Все още Румен не може да използва напълно потенциала на своя автомобил, все още търси най-добрите настройки на тази кола и веднага неговия преследвач, вице-шампионът за 2006 година в този клас Вилхем Кънчев, вторият пилот на ОМВ Рали Тим, с постоянни резултати Старозагорецът и тази година също преследвач номер 1 на Румен в битката за титлата в този изключително оспорван клас в нашия шампионат в последните сезони. Тодор Славов е един от най-силните пилоти в група А. Неговото Рено Клио R3 се води в клас А7. Първото голямо състезание за Тодор Славов с колата, с която той започна сезона. Технически проблеми за него в стари столици, много силно каране в триални врата. Сега вече беше дошъл часът на истината за варненския пилот и новия пилот на Petrol GT Racing Александър Антов, който замести за това състезание. Контузилия се в Хърватска. Георги Танев, пилот номер 1 на отбора, с силно участие в пистови и планинския шампионат Александър Антов този сезон. Сега първо голямо състезание за него с новия за него автомобил. Продължаваме с отсечките в съботния ден, първите дълги етапи, където трябваше да се реши спора за първото място в Рали България. 36 години български екипаж не беше печелил най-голямото ни състезание след успеха на братя Чубрикови през 1971 година, което означаваше, че тази година надеждите на феновете бяха свързани с най-силните ни пилоти. Ние започваме отзад напред в класирането в челото. 13-та позиция в края деня за Вилхем Кънчев. Много спорна битка за Старозагореца с пилотите около него в подреждането срещу Тодор Славов, срещу Юрай Себали, срещу Румен Дунев, Ренато Travalia. Общо взето битка за разпределение на местата в долната част на топ 10 в подреждането. Гледна точка от колата на Тодор Славов. Все по-популярни ще стават автомобилите от класовете R2 и R3, както в националните, така и в континенталните шампионати. Ляв 4+, 80, ляв 5, стой вътре за 30, десен 4 минус дълъг, десен 4 минус дълъг, 50, ляв 3+. Много интересна гледна точка от автомобила на Славов. Дава възможност да добием представа за скоростта и поведението на автомобила в тези много трудни отсечки, които формират маршрута на Рали България. 40, ляв 4 минус. Ляв 4 минус. 30, десен 4 минус вътре. Отвори. 100 на S. В края на деня 12-то място в генералното класиране за Тодор Славов и втора позиция в българската група А и трето място в общо подреждане на група А. Там пред Тодор Славов оспорвана битка между Румен Дунев и Симон Жан Жозеф, като французинът, бившият европейски шампион, успя да се вклини в челото, а Румен трябваше да се задоволи с 10-та позиция. Гледна точка сега от колата на водачът в клас А6 в българския рали шампионат, както и в пистовия. Много силно начало за Румен в това състезание. 2-6 времена в генералното класиране в първите две отсечки, след което обаче се появиха проблеми в спирачките на неговия Renault Clio Super 1600. По-късно дефекти започна да показва и скоростната кутия в нисходящ ред при изреждане на предавките, при спирането за завоите. Се появиха тези проблеми. Това естествено принуди Румен Дунев да спира по-рано, да натоварва повече спирачките и оттам започна да идва и разликата му в времената с пилотите пред него в подреждането. В края на деня 10-та позиция за Румен Дунев в генералното класиране, пред него в клас А6 без само, както ви казах, Симон Жан Жозеф. Ще го видим малко по-напред в подреждането. Също много интересна гледна точка. Вижте колко бързо и напрегнато се случват нещата при автомобилите от клас А6. Двукратен европейски шампион Ренато Travalia беше много силен в петък вечерта. В съботните отсечки обаче започнаха проблемите за италианецът. Не много добре работещ двигател, проблеми с турбото, наложи се смяна на турбото, закъсня с 5 минути на една от часовите контроли.
на излизане от сервизната зона на Ренато Travalia. Това му донесе наказание от 50 секунди. Оплака се в последната сервизна зона в събота Ренато Travalia, че ако трябва да сметне липсващата мощност в неговия двигател, то тя може да бъде изчислена на 50 конски сили, което естествено се отрази зле на времената му. В края на деня Ренато Travalia на 9-то място в генералното класиране с 21 секунди и половина аванс пред Румен Дунев. И двамата пилоти с технически проблеми. Сега изключително интересна гледна точка към пилотирането на Вулкана Шък, пилот номер 1 на Фиат Турция, както ви казах, един от претендентите също за първото място в Рали България. В края на деня Вулкана Шък зае 7-мо място, успя да се справи с Михал Соловов, неговия съперник за тази позиция. Разлика между двамата само 5 секунди и 9 десети. Не беше доволен от карането си. Вулкана Шък имаше редица технически проблеми също и той в някои от отсечките. Общо взето неговия автомобил може би е една идея по-слаб от този на Корадо Фонтана. Изключително стабилно и плавно пилотиране демонстрира Вулкана Шък, макар отвън да изглежда доста по-агресивно карането му. Традиционен участник в българските състезания е Вулкана Шък. Той и още няколко пилоти поддържат нивото на турския рали шампионат много високо. Тази година с пълна програма в Европейския шампионат и в Интерконтинентал Рали Челендж Вулкана Шък, което естествено осигури и участието му и на Рали България. Много спорна битка между Вулкана Шък и Корадо Фонтана, и двамата също с технически проблеми и недоволство от поведението на колите си за 6-то място в съботния ден. И сега гледна точка от колата на Корадо Фонтана. Признаваме си, диктуването на Корадо Казаса, навигаторът на Корадо Фонтана, определено спечели нашите симпатии в това състезание. Ritarda destra 1 lunga 50, destra 5 sì 20, ritarda destra 3 lunga 20. Много зрелищен пилот Корадо Фонтана, както ви казах, един от най-силните частни пилоти тази година, с програма осигурена му от италианския клуб Грифоне, с много сериозни амбиции за добро класиране както в европейския, така и в Интерконтинентал Рали Челендж. Част от неговия екип беше един от бившите победители в Рали Албена, Фабрицио Табатон, първенстват през 90-та година, бивш европейски шампион, така че определено развитието на Корадо Фонтана тепърва предстои. 6-то място в края на съботния ден за италианецът, и той и Вулкана Шък определено бяха недоволни от поведението на колите си и очакваха по-добри времена и респективно по-предно място в подреждането. Имаха обаче още един цял ден, за да се реваншират срещу групата български пилоти, които успяха да минат пред тях в класирането. На 5-то място Радослав Козлеков, много силно каране на Ради, национален шампион за 99-та година, положи сериозни усилия. В съботните отсечки Ради победи с над 16 секунди в края на деня Корадо Фонтана и знаеше, че го очаква много трудна задача в неделните етапи да се справи с атакуващите пилоти с Супер 2000 зад него. Едно място пред Ради Козлеков, на 4-та позиция Крум Дончев, 20 секунди и 4 разлика между двамата след 6-те съботни отсечки. Миналата година, ако си спомняте, много спорна битка между Крум Дончев и Ради Козлеков за 3-то място в генералното класиране на Рали България. Сега двамата се бореха поне в първия ден за 4-то място в крайното подреждане. Точно тази група пилоти, в която влизат и Крум Дончев и Ради Козлеков, дига изключително много нивото на българския автомобилен спорт, което означава, че най-силните ни пилоти вече имат възможност да се борят с най-силните си европейски колеги, които преди идваха, за да печелят лесни точки в България. Бившият европейски шампион Симон Жан Жозеф демонстрира, че Citroen C2 Super 1600 все още е достатъчно бърз, за да се бори с най-добрите автомобили от група N и тези версия Super 2000. Трето място в края на първия ден за Симон Жан Жозеф, като той остава да се пребари с 18 секунди и 7 десети Крум Дончев и завърши само на 5 секунди и 7 десети от Ясен Попов. Много спорна битка
между Симон Жан Жозеф, Ясен Попов, Крум Дончев, Ради Козликов, всичко това зад гърба на водача, още от втората отсечка. Едно от любимите състезания на Симон Жан Жозеф е България, а ние се пренасяме в колата на братята Ясен и Дилян Попови. Първият екипаж на ОМВ Рали Тим, както ви казах. Второ място в края на първия ден спечелиха изкачването на Сестримо 1. Двамата много силно каране миналата година. Сериозни технически проблеми точно на Сестримо 1 за братя Попови. Сега обаче, благодарение на много по-добре подготвения автомобил, върна си Ясен увереността и, както ви казах в самото начало на предаването ни, имаме възможност отново да гледаме Ясен в най-добрата му светлина. Много силно, много агресивно каране, много стабилно. Най-сериозният преследвач на Димитър Илиев в първия ден на състезанието бе Ясен Попов. Разликата между двамата само 23 секунди и 9 десети. Отминаха времената, когато се правиха сложни стратегии за дългите и големи състезания. Сега европейския шампионат, включително и Рали България, е толкова спорна надпревара, че атаката трябва да започне буквално от първата отсечка, тъй като няма време за изчакване и тактически сметки. Още от сега ви казвам, гледайте много внимателно кадрите от колата на Ясен Попов, защото особено тези кадри, които са от втория ден, малко по-късно в предаването ни, са наистина уникални. Тук също много висока скорост, много силно и агресивно каране през тези технични участъци на етапите за бившия шампион на България. През 2005 година беше първенец Ясен Попов и сега преследвач на първенеца за 2006. Димитър Илиев излезе начело пилотът на Буила още във втората отсечка и до края на деня успя да увеличи аванси на 23 секунди и 9 десети. С по няколко секунди беше по-бърз той от своите преследвачи. Изостана на 9 десети от секундата от Ясен Попов в штурма на отсечката Сестримо. В средата на първия ден 3 подадени контестации срещу автомобила на Димитър Илиев. В края на деня бяха разгледани, те бяха отхвърлени от техническата комисия на ралито и техническия комисар на ФИА Яко Маркова. Общо взето, протестирането на автомобилите на участниците е част от играта в автомобилния спорт и това е начинът за изчистване на спорта и установяване на точните и ясни правила, които трябва да се спазват. Вече сме в сервизната зона в Долна баня в края на първия ден. Изключително недоволен Ренато Travalia, за разлика от Симон Жан Жозеф. Ясен Попов на втора позиция в края на първия ден. Основният съперник на Димитър Илиев. Митко, начало в Рали България. Още от началото на съботните отсечки. Как се чувстваш? Много добре, какво по-хубаво от това? Контролираш ли състезанието? Разликата с Ясен не е голяма. Трудно е да се каже, че го контролирам. Аз се опитвам да давам най-доброто, на което съм способен, но момчетата отзад въобще не се шегуват, карат доста бързо, така че не може да се каже, няма нищо сигурно в едно рали. Чухте Димитър Илиев, няма нищо сигурно в едно рали, още в първата неделна отсечка. Състезанието приключи за Ренато Travalia. Удар с много висока скорост за италианецът и състезанието му бе до тук. Това е третия в клас N2 в крайното класиране. Станимир Стоянов и Атанас Николов. Пред тях на втора позиция в този клас Венелин Рангелов и Венелин Тодоров. 26 и 28 място, респективно за двамата в генералното класиране. Пред тях на 24-та позиция победа в клас N2 за Екатерина Стратиева и Румен Манолов. Много силно състезание на качество. Точно тук спука гума тя. Малко по-късно трябваше да спре, за да я смени. Въпреки проблемите и наистина тежкото състезание, победа за нея в клас N2 и 24-то място в генералното класиране. Все по-уверено, все по-силно каране на Катя Стратиева в най-оспорвания клас в нашия шампионат. Продължаваме малко по-нагоре. Трето място в крайното класиране в клас N3 за Йордан Атанасов и Веселин Атанасов. 18-та позиция в генералното класиране за екипажът от Варна, който се състезава с Honda Civic Type R. Позволяват зрелищни изпълнения по завоите вече тези коли.
Пред тях на 17-то място в генералното класиране и второ в клас N3 Иван Ганчев и Петър Илиев. 1 минута и 6 секунди и малко беше разлика между тези два екипажа в борбата за втората позиция в края на Рали България. И двата екипажа обаче се оказаха в ролята на догонващи на абсолютния любимец на публиката, поне що се отнася до избора на пилоти в клас N3. Игнат Исаев и Милен Илиев, 16-то място в генералното подреждане, първо в клас N3. Преди старта на ралито Игнат заяви, че всичко, което е разрешено в клас N3, присъства в неговия автомобил. Карането му и темпото, което той наложи по етапите, напълно доказа думите му. Много силно представяне и сериозен аванс за Игната Исаев. 3 минути пред своите съперници на финала на ралито. По-нататък в подреждането 13-та позиция генералното класиране за Георги Гоздеков и Васко Христов. Имаха няколко моменти те по отсечките, но всичко завърши много добре. Взеха сериозен брой точки за нашия шампионат след отпадането на Вилхем Кънчев. Технически проблем за втория пилот на OMV Rally Team, който участваше в битката за разпределение на позициите в челото в българската група А. 12-то място в крайното класиране за Тодор Славов. Сериозни проблеми с неговата хидравлика на автомобила. Много километри, почти 100 кара той без хидравлика, успя обаче да завърши важните отсечки и да стигне до финала. И първо място в българската група А за Румен Дунев, 9-та позиция в генералното класиране за пилота на Melexis Renault Team. Същите проблеми като в събота, отново проблеми с спирачките, отново с скоростта кутия, положиха страхотни усилия механиците на Melexis Renault Team и техните колеги от Renault Sport, които помагаха на Румен в това състезание да успее пилотът и навигаторът му Христо Христов да завършат състезанието. Трета поредна победа в група А и клас А6 за нашия шампионат за Румен Дунев. Определено обаче амбициите му, специално за Рали България, бяха доста по-големи. Искаше той да се намеси в битката в челото на подреждането. Не успя да го стори. Остана едва 9-ти на финала. Класиране, което с оглед на неговите възможности, тези на колата му, определено не отговаря на потенциала на този тим. Тепърво обаче сработването с автомобила за Румен предстои. Прескачаме 8-я в класирането Михал Соловов и продължаваме с Радослав Козликов. Много спорна битка на Ради срещу Вулкана Шък и Корадо Фонтана. В 10-та и 11-та отсечка Ради имаше проблеми с избора на гуми. Не направи най-добрия избор. Това се отрази на времената му. Много силна атака от страна на двамата пилоти с автомобили версия Супер 2000 и Вулкана Шък и Корадо Фонтана успяха да притиснат Ради. Прескочиха го, минаха пред него в подреждането, но още веднъж ви казвам, преди началото на състезанието Козликов заяви, че най-важното за него е успешния финал и ако е възможно място в челото. Отново сме в колата на Ето, това е домът ми. Обичам светлината. Цветът на косата ми също. За да остане толкова сияен, имам специална грижа. Новият Елсеф интензивен цвят. Първият шампуан на L'Oréal със система отразяваща светлината. Цветът е 85% по-сияен и остава изпълнен с блясък измиване след измиване. Елсеф интензивен цвят със система отразяваща светлината. Изисквайте най-доброто. Вие го заслужавате. Идва лято. Време за футбол и бира. Над 15 000 отново ще се борят за фен-купата на Каменица. Ела на стадиона, викай за приятелите си и спечели стотици награди. Защото без фенове няма футбол. Каменица. Официалната бира на футболния фен. Молекули за екстремна защита. Един ден ще имаш нужда от тях. Rexona Man Power. Здрасти, мамо.
Хладоледи Ескимо. Разкошна клечка от Дарко. Кой казва, че лосьонът за тяло не може да дари кожата с красив тен? Новият лосьон за тяло Dove Summer Glow постепенно дарява кожата с нежен летен загар само за 5 дни. Новият лосьон за тяло Dove Summer Glow. За мен ли са? Не, за мен. Мамо! Това е дъщеря ми. Дъщеря? 30 дни в Париж са достатъчни, за да станеш прислужник, да обоздаеш разглезено хлапе и да откриеш любовта. Не дай да бягаш, ела. Ето този път вече много ме ядоса. Гледайте Мартин Шиин и Жаклин Бисе в романтичната комедия "Прислужникът". Днес от 21 часа. Чухте Димитър Илиев, няма нищо сигурно в едно рали, още в първата неделна отсечка. Състезанието приключи за Ренато Travalia. Удар с много висока скорост за италианецът и състезанието му бе до тук. Това е третия в клас N2 в крайното класиране. Станимир Стоянов и Атанас Николов. Пред тях на втора позиция в този клас Венелин Рангелов и Венелин Тодоров. 26 и 28 място, респективно за двамата в генералното класиране. Пред тях на 24-та позиция победа в клас N2 за Екатерина Стратиева и Румен Манолов. Много силно състезание на качеството. Точно тук спука гума тя. Малко по-късно трябваше да спре, за да я смени. Въпреки проблемите и наистина тежкото състезание, победа за нея в клас N2 и 24-то място в генералното класиране. Все по-уверено, все по-силно каране на Катя Стратиева в най-оспорвания клас в нашия шампионат. Продължаваме малко по-нагоре. Трето място в крайното класиране в клас N3 за Йордан Атанасов и Веселин Атанасов. 18-та позиция в генералното класиране за екипажът от Варна, който се състезава с Honda Civic Type R. Позволяват зрелищни изпълнения по завоите вече тези коли. Пред тях на 17-то място в генералното класиране и второ в клас N3 Иван Ганчев и Петър Илиев. 1 минута и 6 секунди и малко беше разлика между тези два екипажа в борбата за втората позиция в края на Рали България. И двата екипажа обаче се оказаха в ролята на догонващи на абсолютния любимец на публиката, поне що се отнася до избора на пилоти в клас N3. Игнат Исаев и Милен Илиев, 16-то място в генералното подреждане. Първо в клас N3. Преди старта на ралито Игнат заяви, че всичко, което е разрешено в клас N3, присъства в неговия автомобил. Карането му и темпото, което той наложи по етапите, напълно доказва думите му. Много силно представяне и сериозен аванс за Игната Исаев. 3 минути пред своите съперници на финала на ралито. По-нататък в подреждането 13-та позиция генералното класиране за Георги Гоздейков и Васко Христов. Имаха няколко моментите по отсечките, но всичко завърши много добре. Взеха сериозен брой точки за нашия шампионат след отпадането на Вилхим Кънчев. Технически проблем за втория пилот на OMV Rally Team, който участваше в битката за разпределение на позициите в челото в българската група А. 12-то място в крайното класиране за Тодор Славов. Сериозни проблеми с неговата хидравлика на автомобила. Много километри, почти 100 кара той без хидравлика. Успя обаче да завърши важните отсечки и да стигне до финала. И първо място в българската група А за Румен Дунев. 9-та позиция в генералното класиране за пилота на Melexis Renault Team. Същите проблеми като в събота. Отново проблеми с спирачките, отново с скоростта кутия. Положиха страхотни усилия механиците на Melexis Renault Team и техните колеги от Renault Sport, които помагаха на Румен в това състезание да успее пилотът и навигаторът му Христо Христов да завършат състезанието. Трета поредна победа
в група А и клас А6 за нашия шампионат за Румен Дунев. Определено обаче амбициите му, специално за Рали България, бяха доста по-големи. Искаше той да се намеси в битката в челото на подреждането. Не успя да го стори. Остана едва 9 на финала. Класиране, което с оглед на неговите възможности, тези на колата му, определено не отговаря на потенциала на този тим. Тепърво обаче сработването с автомобила за Румен предстои. Прескачаме 8-я в класирането Михал Соловов и продължаваме с Радослав Козаков. Много спорна битка на Ради срещу Вулкана Шък и Корадо Фонтана. В 10-та и 11-та отсечка Ради имаше проблеми с избора на гуми. Не направи най-добрия избор. Това се отрази на времената му. Много силна атака от страна на двамата пилоти с автомобили версия Супер 2000 и Вулкана Шък и Корадо Фонтана успяха да притиснат Ради. Прескочиха го, минаха пред него в подреждането, но още веднъж ви казвам, преди началото на състезанието Козликов заяви, че най-важното за него е успешния финал и ако е възможно място в челото. Отново сме в колата на Вулкана Шък, 6-то място в генералното класиране за турската звезда. Не успя да се справи той с Корадо Фонтана, въпреки че положи уникални усилия. Разликата между двамата 2 секунди и 1/10 на финала в полза на италианеца. В последните етапи Фонтана успя да догони Вулкана Шък, прескочи го, мина пред него и в крайна сметка Вулкан трябваше да се задоволи с 6-то място на финала. Все пак той също взима точки за европейския шампионат. Можем само да съжаляваме, че Рали България не е част от програмата на Интерконтинентал Рали Челендж. Щяхме да гледаме още повече и силни пилоти. Отново сме в колата на Корадо Фонтана. Уникални изпълнения на отделни места от трасето за Корадо и неговия навигатор. Много силно каране във втория ден. Успя да понаучи етапите, макар и в обратна посока Корадо. Това се отрази добре на темпото му и на времената му. Много агресивно, много силно каране. Истинската сила на Fiat Punto Super 2000 имахме възможност да видим в тези отсечки. Пето място на финала за Корадо Фонтана. Казах ви, той победи Вулкана Шък с 2 секунди и 1/10, но на почти 30 изостана от Крум Дончев, българският пилот, който завърши пред него. Тук проблем за Корадо Фонтана, успя обаче той да продължи, върна колата на пътя. И пред него на 4-то място в генералното класиране Крум Дончев и Стойко Вълчев. Както ви казах, европейските вице-шампиони за 2006 година спечелиха с лекота битката с Корадо Фонтана, поне така изглеждаше отстрани. 29 секунди и 80 авансът на Крум и Стойко пред италианските им преследвачи и естествено Вулкана Шък. Също важни точки и за Крум в класирането за европейския шампионат. Отново беше сред най-бързите. Крум Дончев стопи сериозна част от аванса на Ясен Попов в края на състезанието. Проблеми за Ясен Попов в последните отсечки. Извади се частично една от гумите му от джантата в един от етапите. Това се отрази на постиженията му. Имаше проблеми с поведението на колата малко след старта на последната отсечка. По неговите думи излетял от пътя и извадил късмет, че успял да продължи. Също и в самия край на етапа. Много силно каране, много висока скорост. Много силна атака от страна на Ясен Попов, въпреки че загуби битката с Симон Жан Жозеф. Просто беше много силна атаката на французина. А по неговите думи, обратните минавания на някои от етапите, тук видяхте как успя да върне автомобила Ясен на пътя и да продължи. В средата на деня го застигна Симон Жан Жозеф, мина пред него, опита се Ясен да съкрати аванса на французина, да си върне втората позиция. Не успя обаче да го направи. Въпреки това, усилията му донесаха на него и на брат му Делян Попов място на подиума в 38-то издание на Рали България за първи път от 2003 година. Двамата се качват на подиума. Тогава, ако си спомняте, се финишираха на второ място в генералното класиране. Симон Жан Жозеф, много силна атака на французина, спечелени етапни победи. Двамата с Вулкана Шък бяха, може би, едни от най-бързите сред пилотите, борещи се за разпределение на местата на подиума зад лидера. Много доволен Симон Жан Жозеф от представянето си у нас.
Въпреки това, за трети път стартира в Рали България французинът и този път не успя да спечели състезанието, но още веднъж ще казвам, много силна атака на Симон Жан Жозеф и неговото представяне с този Citroen C2 Super 1600 би трябвало да подейства окуражаващо на българските пилоти, които карат такива автомобили, защото това са реалните възможности на тези коли. Гледна точка сега от колата на Димитър Илиев, умишлено оставихме тези кадри за края на предаването. Така изглежда пътя към победата в 38-то издание на Рали България от автомобила на Димитър Илиев и Янаки Янакиев. Бързам да ви кажа, че състезанието завърши с нови контестации срещу колата на Димитър Илиев. Всички те без една бяха отхвърлени и решението за последния спорен елемент, датчик, който е прикрепен към съединителя, беше пратено в ръцете на ФИА. Надяваме се, че скоро ФИА ще реши този технически спор. Много бърз и във втория ден на състезанието Димитър Илиев. Успя да увеличи аванса си, почти го удвои пред Симон Жан Жозеф и Ясен Попов. Съкрати 22 секунди от аванса на Димитър Илиев Симон Жан Жозеф в последната отсечка, но пък там вече тактически Илиев беше намалил темпото, за да заложи на сигурното финиширане в края на последната отсечка, която щеше да означава победа в Рали България. Лично аз не се наемам да правя прогнози за изхода на последната контестация. Решението принадлежи на ФИА, а така изглежда крайното неофициално класиране на Рали България. Димитър Илиев пред Симон Жан Жозеф и Ясен Попов, първите трима на подиума. Крум Дончев, четвърти, Корадо Фонтана пред Вулкана Шък, Радослав Козликов и Михал Соловов. Посрещането на Димитър Илиев и Янаки Янакиев в последната сервизна зона в Долна баня. От тук оставаше само разходката до Боровец и качването на подиума. Радост естествено в екипа на Боила. Стигаме и до финалната арка, краят на усилията на пилотите в това рали. Трето място генерално класиран за Ясен Дилян Попов и пред тях Симон Жан Жозеф и Жак Бояр и победа за Димитър Илиев и Янаки Янакиев. Поздравление отново на подиума на Рали България, но третия не е втори. Какво се случи в последните отсечки? Да, за съжаление допуснахме някои грешки. Човек, когато се стреми да покаже най-добър резултат, някой път допуска грешки. Напрежението беше голямо, не само за това, че Симон Жан Жозеф беше близко пред нас, зад нас, но и Крум се доближи доста. Сега, последната отсечка, даже едва не паднахме в езовира на 4-5 завой на Юндола, но удържахме, останахме накрая малко без спирачка, може би и затова малко по-слабо време, но радваме се, че сме тук и това, че има българи на първо и на трето место е просто страшно. Симон, поздравления, сериозна атака в последните отсечки, както и в целия ден, и второто място е твое. Не, ние се опитваме да атакуваме още от самото начало на всяко едно състезание, но понякога по различни причини това не се получава. Трябва да намалим понякога темпото. Но ние атакувахме през цялото време. Много ни хареса това състезание. Страхотен уикенд за нас. C2 Super 1600 все още може да бъде много бърз автомобил, когато е сухо и на асфалт. Така че наистина това рали много ни хареса. Страхотен уикенд за мен, за тима, за Жак, за всички, с които работим. Борихме се с мой приятел Дончев, с господин Попов, с всички други силни български пилоти. Димитър беше много силен, наистина много бърз за нас. Опитахме се да го гоним, но той наистина беше силен. Митко, поздравление. Новата история в български автомобилен спорт. Най-после български пилот спечели Рали България. Да, наистина, колкото и да е трудно да го повярваме, е така. Не мога да намеря думи да опиша колко съм щастлив. Беше много трудно състезание.
Слава Богу, се справихме добре, без някакви сериозни проблеми. По-скоро напрежението беше голямо в това състезание. Това е всичко от 38-то издание на Рали България. Българския рали шампионат продължава след 2 седмици с Рали Вида. Гледайте го по GTV.